мама. Само малко внимание. Ела, мама, да ти го Малко внимание, моля ви. Дали ще поздравя, добре дошли на нашето коледно парти, посветено на децата на кантора М. И да ви пожелая весело парти, да сте здравички, живички и много приятелчета за хубави игри. Имам по една изненада за всяко семейство. Заповядай. Той за мама. Заповядай. Искам да разгледате и да предлагате. Елате, всички печели. Щом всички се печелят, да започнем отбраняване. One, two, three. Искам да ви пожелая през новата година да имаме още много такива хубави моменти. Да, и ще имаме нов член на екипа. Борис. Борис. Да ви пожелая здраве и късмет през новата година, много весели игри на децата и много забавления. И Дядо Коледа да ви донесе чудесни подаръци, които сте си пожелали. Браво! Коледа! Весела Коледа! Весела Коледа! Весела Коледа! Весела Коледа! Весела Коледа!
Какво става на Коледа? А ето, заповядай, 250 000. Кантора е щедра, 250 000. А за тебе какво искаш? 10 години до 15 лева. А за тебе мечта не е добра. Нали? А за Милена или Джурамброто да си играе. Отворете ги по време на Коледа, а не сега. Защото на Коледа стават чудеса. Весела Коледа! И честити празници! И честита нова година! Празници! Дай целувка, Миша! Мама, не дай! Не е празници, добре, целувка така.